Кучините лязо. Ищи на кучините. Момиче, да? А, то вашето не му обърна никакво внимание. Тя си се е много страхлива. Моля? Около две. Да, ма е, тя е страх от... Много е страхлива по природа. Си. Ще го видиш ли си? Виж колко хубаво кученце. То каква порода е то? Штатски кокер. Кокер? Кокер, штатски. Беше цяла така гръба, но я кастрираха и се остана така гладка от рода. Тя беше под, като пудела. Подстригана ли е в момента? Или? Еми, подстригана е, но вече и пак ще я подстригам. Штатски кокер, аз не знам породите. Ей! Аз имам и други кучета и сега бях с едно старичко, ама го прибрах, сега съм изкарал нея. Той е много дружелюбен, но тя е пък страхлива, иначе е младичка, жизнена. Ама... Така се усеща дявола. Ай, чак и той се доигра май на нея. Си, ела ма? Как се казва? Си. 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 Ай да ходим. Че бати не е спал тази нощ изобщо. На минутка не съм легнал. Не знам къде се намирам. Като пиян върва. Цяла нощ сменях води. И слагах гранули и разни други работи. И подготвях някои неща за дъжда, който уж днеска трябваше да вали, то абсолютно слънчево. Тия хора май няма познат. И аз вече каква подготовка ще вали, то един облак няма. Това си работа. Си. Остана си днеска. Бати усъмна, не можа да легне да спи. Артисоса не е.